това, че Гошо така е погледнал към нас с спомени и почетен съм с всичко това. Но в крайна сметка поводът е, доколкото разбирам, 7 години от създаването на това общество. Значи, ние го наричаме църква. Като цяло църква е общата църква, която е в Господа, но има локална църква, има и глобална църква. Глобалната църква са всички онези, които са в тялото Христово. А локалната църква е там, където ние посещаваме. Така че днеска празнуваме 7 години от това локално общество, от това локално стадо, да кажем. Вижте, в началото не бяхме толкова много общества. Бяхме... Бръжди. Нищо. Сякаш се чува. Чува само бръжди. Така ще го направим. И Гошо да го намали малко, защото бръжди много. Аз благодаря на Господ за техниките, защото така позволява да ми са свободни ръцете. Да, значи 7 години. Ние също с моята съпруга мислихме как да се подготвяме, как да дойдем, как ще бъде всичко това. Бръжди. И знаете ли какво ми направи впечатление? Търсихме нещо, което да остане за спомен за църква. И оказа се, че попаднахме на църква Месия, нов живот. Има 7 години. Това за спомен. И цифрата 7, между другото, е много важна. Предполагам, че когато това общество се е създавало, е имало много хора, които са си мислили, това не е добро. Това не е добро. И в началото, може би, много хора са си мислили, че това е така, че това не е от Бога. Но вече 7, аз имам там. Ще ме проведа. Значи 7 години след това можем обаче спокойно да кажем, че това е от Бога. Амин. Защо съм толкова уверен? Защото ми издържа изпита на времето. Амин. 7 години са един достатъчен период, значи цифрата 7 е цифра на числото на пълнотата. Сега, как казва апостол Павел? Добро нещо е, когато на някого се ревне епископство. Добро нещо. По-добре да се създават църкви, отколкото да се отварят папчета и дискотеки. Нали? Аз не така мисля. Така че няма нищо лошо в това да се отваря нова църква. Въпросът е обаче, ще издържи ли на изпита на времето. И времето и Господ ще покаже дали е от него или дали не е. Но това, което аз видях тук, това, което усетих, за мен е достатъчно, аз знам, че това е Господ. Така че пастора преди малко спомена за това да се приемаме един друг, гледаме на... И сам апостол Павел ни казва такива неща. И казва, за това не искам да познавам повече никого по плът. Какво ще рече? Това, което се вижда отвън. Начинът, по който постъпваме, когато постъпваме според Господ. И ако нямаше повод той да мисли така, ако нямаше повод да гледа така, той нямаше да го каже. Което означава, че ние самите създаваме по някой път възможности да постъпваме плътски и хората могат да гледат на нас по плът. Но Павел избра да не гледа на братята и на сестрите си по плът. И как може да гледа на тях? Ако не е по плът, как ще гледа? Ме по дух. Какво означава да гледаш на някой по дух? Да не гледаш на външното, даже да не гледаш на лошите му постъпки, а да гледаш по начинът, по който Бог гледа на него. Между другото, колкото повече ние уеднаквяваме нашият начин на мислене, според начинът, по който мисли Бог, било за нас, било за врага ни, било за себе си, толкова повече ние влизаме в така нареченото покаяние. И
колкото повече се уеднаквяваме по мислене с Бога, толкова повече сме се покаяли. Не знам за вас покаянието какво представлява. Обикновено в нашата култура думичката покаяние означава да си поискаш прошка. Да изкажеш съжаление, че си сбъркал. Но това е различно от покаянието. Това е разкаяние. Да изкажеш съжаление, че си извършил нещо лошо. Но самото покаяние означава да оставиш лошите си дела, да спреш да правиш, да тръгнеш да говориш това, което не е угодно, не е правилно от Господа. Така че аз искам да поздравя водачите на това общество и искам да ги насърча. Издържали се този период от време и преди малко брата каза, че когато ние сме верни на малкото, Бог ще ни постави на многото. Аз ви уверявам, че Бог ще ви постави на Бога. Амин! Сега как изглежда то, не знам, не ми е открито. Но знам, че Бог ще ви даде повече. Защо съм толкова уверен? Някой ще каже, може би е пророчество. Както искате, така го приемете. Обаче знам, че в Господа, когато ти си верен, когато работиш, Бог ти дава повече отговорности. Съответно, за повечето отговорности ще получиш повече награда. Докато в света как беше? С нощ си говориха. Света, който работи повече, на него му дава повече работа, ама по-малко го уважава. Защото той е много приказва. Винаги казва истината в очите. Но при Господ не е така. Когато ти работиш повече, Бог го оценява и Той ще те възнагради. Той ще ти покаже справедливост. Освен всичко, Бог е и справедлив. И Той е справедлив не само според тези, които са се грешили, но и според тези, които са постъпили правилно. И знаете за книгите, нали? Че всичко се записва в книгите. Бог записва всичко. Сълзи, болки, всичко, но и добрите неща. И Бог няма да остави нищо невъзнаградено. Всичко, особено добрите неща, които сме правили, те ще бъдат възнаградени. Но, сега, нас Господ ни изпрати тук с едно слово, с едно видение. И ни показа един плуг. Обаче от тези плугови сегашни, тракторите да не е едно време, както са орали с ралата. И този плуг беше много дълъг. И този плуг, който е дълбок, оре много надълбоко. А какво оре плугът? Той оре земята. Сега от притчата за сеяча ние знаем, че там са споменати няколко елемента. Първо е споменат сеяча, след това е споменато семето, след това е спомената различна почва и най-накрая е споменат плодът. Нали? Крайна сметка, това, на което отговаряме ние, че сеяча, това е който проповядва Божието Слово. Самото Божие Слово е семето. Почвите, различните видови почви са нашите сърца. И сърцата на хората отговарят на тези няколко различни почви. Но само единствено добрата почва е тази, в която като попадне семето, след като има дъжд, ще даде изобилен плод. Къде разбирате? Така че на друго място в Стария Завет се казва: разорете престоялната си целина. Думата целина означава, това е, даже не е нива, това е една ливада, която даже не е косена, защото в нея са почнали да полипват вече не само плевели, но почват и храсти да се появяват. Така че ако искаш ти да посееш там и да поженеш, трябва първо много дълбоко да извършиш това. Между другото, колко от вас, ако може да ми отговорите с вдигане на ръка, колко от вас са до 5 години в вярата? В смисъл, от 1 до 5 години в вярата. Има ли такива? Млади в вярата, така, ако има един, значи повечето са от 5 години нагоре в вярата. И както казва писателът на Евреи, според изтеклото време трябваше да учителите. Сега може и да сте. Но казва, според изтеклото време, нормално е, логично е и учителите да станат. Питам, защото
мисля да заореме малко надълбоко. Амин. Ще можем ли да го понесем? Сега едно време, когато почнахме с Румен, мисля, че имаше такъв период, когато на хората им се струваше, че дълго проповядва. Но мисля, че не повтарях нещата. Сега не знам колко точно ще проповядам. Може би трябва да ми сложите някаква граница. Колко време имаме? Добре, ще се движиме според това, доколко ви е интересно. Доколко ви е интересно. Вижте, все пак имам тема, която не е безкрайна. Не съм си определил да говоря безкрайна или когато е времето да справя. Да, значи, искам да говорим за духовните възрасти. Колко от вас знае, че както в физическия свят, така и в духовния свят или в Божието царство, ние минаваме през 3 духовни възрасти. И това оказва апостол Йоан. Хайде да почнем да четем малко сега. Сега ще четем от първо послание на Йоанна, 2 глава, 12 до 14 стих. Пише вам, дечица, защото ви се простиха греховете заради Неговото име. Пише вам, бащи, защото познавате този, който е в начало. Пише вам, младежи, защото победихте лукавия. Писах вам, дечица, защото познавате Отца. Писах вам, бащи, защото познавате този, който е в начало. Писах вам, младежи, защото сте силни и Божието Слово пребъдва в вас и победихте лукавия. И така, нали, тук виждате, че има споменати 3 възрасти. Дечица, младежи и бащи, или зрели. Тези, които са влезли в пълнолетно, така наречено пълнолетно мъжество. Значи всеки един родител има за цел децата му да пораснат и да достигнат къде? Пълнолетно мъжество. Но, сега искам да погледнем на фактът, че всяка една от духовните възрасти има своите характеристики или особености. И това, което е характерно за детската възраст, бебешка, тя е детска, това е, че греховете ви се простят. Сещате ли се, когато току-що сте повярвали? Само като изговориш молитва и кажеш, Боже, дай ми той, и веднага се дава. Все още си под въздействието на това, че бил си грешен, Бог те е простил, свалила товара на греха от тебе и ти си много щастлив. Аз не знам с вас как е било, но аз в църква влязох, за да се поправя. Защото бях извършил неща, за които толкова много ми тежеше, че се чудих как да се отърся от този товар. Аз не осъзнавах какво става с мен и не осъзнавах от какво има нужда, но знаех, че това нещо по някакъв начин аз трябва да го махна от мен, защото не го ли махна, не знам какво ще се случи. И жена ми имаше една колежка, която беше вече евангелистка, и ставаше така, че аз отивам да я взема от работа и докато изчаквам да свърша работното време, си говорихме с нея и задавах въпроси. И тя ми отговаряше на въпроси. И докато така ми отговаряше на моите въпроси, стигнах до извода, че аз трябва да отида на църква, за да се покая. И когато отидах на църква, за да се покая, и казах на всяко, който иска да приеме Исус Христос да своя Господ, да се покая, нека се изправи и да повтаря след нас. И аз така съответно станах, повторях молитвата и в този момент всичко се вдигна. Този товар вече го нямаше. И тая радост доста дълго ме държеше. И доста задълго, когато съм бил в този детски период, тя беше центъра на моето внимание и това беше което ме внимаваше. След това обаче, с течение на времето, започваш да научаваш нови неща, почваш да правиш едно, почваш да правиш друго, разбираш, че трябва да се молиш за братия, разбираш, че трябва да постиш, разбираш, че трябва да четеш писанията, разбираш, че трябва да се молиш вече не само за нужди. И така, храняйки се с Божието Слово, храняйки се с това, което предлага църквата, аз и ти растем. И като растем, без да се осъзнаем, как казват хората, в комшиите много бързо растем. Нашата внучка вече стана в първи клас. Така е, комшиите растат бързо, защото по-рядко ги виждаш и не забелязваш, и забелязваш по-точно техният растеж на децата.
Да, така и ние, растейки, започваме да влизаме в юношество. И тук това, което е характерно за юношите, какво пише? Младежи, пише вам младежи, защото сте силни. Що са силни? Защото Божието Слово казва вас. И в резултат на това, какво се случва? Божието Слово пребъдва във вас и с това победихте лукави. Значи, това, което е характерно за юношеската възраст, е духовната битка. Някои от вас ме познават в тази възраст. Но аз вече излязах от тази възраст. Това не означава, че съм справил да валя духовно. Но това вече не е върхът на айсберга. Апостол Павел как каза? Когато бях дете, като дете мислих, като дете говорих, като дете постъпвам. Но откак станах мъж? Напуснал съм детинството. Сега, как мислите, нашият баща иска ли да останем юноши? Не. Колко ще бъдем? Колко ще така силни си чрез Божието Слово? Абсолютно. Нашият баща иска да станем, да достигнем пълнолетно мъжество. Сега, тук има едни стихове, които съм ви приготвил, и това е в Ефесяни 4 глава, от 12 до 14 стих. За делото на служението става въпрос за петкратното служение, което има своето предназначение. За делото на служението, за назиданието на Христовото тяло, с цел да се усъвършенстват светиите. Докле или докато всички достигнем в единство на вярата и в познаването на Божият Син в пълнолетно мъжество. В мярката на ръста на Христовата пълнота. Защо е? За да не бъдем вече деца, завличани и блъскани от всеки вятър на учение, чрез човешка заблуда, в лукавство, по измамни хитрости. И така, значи църквата е мястото, църквата е обществото, което Бог е снабдил с така нареченото петкратно служение. Така, защото всички да растем и да преминаваме през духовните възрасти с цел да достигнем до пълнолетно мъжество. До сега разбрахме какви са характеристиките на детството и на юношеството. Предстои да разбереме какви са характеристиките на зрелостта, на завършеността. На гръцки думичката е теломен. Значи на български е обяснение или преведене като съвършен, завършен, завършен. Един плод е завършен, когато е озрял. С други думи, трябва да станем озрели. И ставаме озрели единствено и само когато достигнем тази възраст. Но има неща, които са характерни за тази възраст. Докато аз бях юноша, християнин имам предвид, аз си мислех, че това е зрелостта. Да, ама не. Оказва се, че и не. Дали разбирате, че в това няма нищо лошо? Да се промениш, да растеш. Това, което съм говорил преди, то не е било лъжа. Това, което сме вършили, даваше своя плод. Но сме растели. Сега, защо ги говорим тези неща? Това е моята цел. Най-вече, за да можете, аз вече съм си свирил часовника, за да може да си свирим часовника. И всеки един да може да си направи някаква равносметка и да разбере за себе си в коя възраст се намира. Защото вижте, нормално е за едно дете, да кажем най-много до 3 години, да носи памперс, нали? Но за един юноша носи памперс малко. Смешно, нали? Обаче е факт. Има много в църквите, много хора в църквите, които са според изтеклото време, трябваше учители да станат, но все още не носят памперси. И за да разбереме как може да се хвърлят памперсите, искам да споделя някои неща, които и аз съм разбрал. Така че, за да можем да пораснем, за да не бъдем повече деца, завличани от всеки вятър на учение. И какво се оказва? Че децата лесно можеш да ги завлечеш с вятър на учение. И тук учението е сравнено с вятър.
Значи, духва някаква вълната, никва някаква ново учение. И този, който е дете, той все още не познава добре Божието Слово. И по тази причина може лесно да бъде завлечен някъде. Но Бог не иска да бъде така с нас, по тази причина се е постарал да има служители в църквата. Та значи, за да не бъдем повече деца, но целта е да достигнем пълнолетно мъжество, ръстът и мярката на Христовата пълнота и още нещо, да достигнем до единство на вярата. Единство на вярата. Преди да стигна до това разбиране, аз така съм се обяснявал това да стигна. Единство на вярата ще рече всички да вярваме едно и също. Да, то е така, но според мен това единство ще да го постигнем само на небето. Защото като гледам около мене какво се случва, колко различни вярвания имаме, един вярва така, друг вярва иначе. Това е голямо разнообразие. За голямо съжаление, нашите вярвания много често или най-често или обикновено са причини за създаване на деноминации. Защото вижте, Господ никога не е имал впреди да има деноминации. И самата деноминация означава, че това е общество, което е определило своите граници. Ние вярваме това и това. Друго не го вярваме. Сега тук не става въпрос да вярваме неправилните неща, но става въпрос да пораснеш във вярата си в правилните неща. Но деноминациите обикновено са хора, които са достигнали до някакво ниво на вяра, на някакво откровение, и оттам нататък другото вече не го приемат като правилно, не го приемат като от Господа. Но самите деноминации вече са ограничени. Докато Господ иска да растем, да достигнем до Неговата пълнота. Амин. Добре, хайде тогава да влезем малко по-конкретно в нещата. Защото, вижте какво казва Павел на Тимотей във второто послание, 2 глава, 21 стих. Прочее, ако някой очисти себе си от тия заблуждения, от заблуждение. Ако някой очисти себе си от заблуждение, той ще бъде съд за почтенна употреба, посветен, полезен на стопанина, приготвен за всяко добро дело. Сега, когато ставаше въпрос преди, така съм си мислил, че съд за почтенна употреба е някой, който е безгрешен. Не върши кой знае колко много грехове, просто е изряден поведението. Но тук се казва, че ако някой се очисти от заблуди, тогава той ще може да бъде съд за почтенна употреба. Някой не се очисти от заблуди, за какво става? Ами, пак ще бъде съд в дома на господаря си, но ще бъде съд за непочтена. Знаете ли какво се има предвид под това? Да бъде съд за почтена употреба, да бъде съд за непочтена. Значи, глинените съдове, билите чаши, билите чини, са съд за непочтена употреба. А тези, които са за почтена употреба, обикновено са били или сребърни, или златни. Тя не варят само когато идват Гостите. гости и до Кристалните сервизи. Точно. По нашето време кристалните сервизи бяха на мода, бяха на почет и си имаше специално място в витрината, където стои кристалния сервиз, чисти се, децата да не битат църкъм, да не така че, така е в дома на нашия вестник. Всеки един от нас е част от този дом и според това, доколко някой се е очистил от заблуда и е чист от заблуда, той може да бъде съд за почтенна употреба. Бог ще го извади, ще го употреби в такъв момент, където трябва съд за почтенна употреба. Но той иска всички да достигнем до единство на вярата и до тая чистота. Сега, четем нататък. Целта ми е да разбереме нещо повече за зрелостта. Защото ще ви кажа, много малко ще чуете по тази тема. Аз слушах малко, аз чувах малко по тази тема.
Но благодаря на Господ, че дойде време, когато вече Той позволи в църквата да се спусне откровение на тази тема. Да започне да сваля откровение така, защото църквата да започне да расте в зрялост. Защото, нали се сещате, когато започна съжалението при Азуза Стрит, там се възстановиха неща относно свръхестествено изцеление, относно освобождение, относно говорене на непознати на небесни езици. До тогава в църквата не беше масово да се случва това. Но там нататък тия неща започнаха да се случват. И постепенно всичко това премина в цялото тяло Христово. Така и по-настоящем. Бог продължава да сваля, ще да кажа, нови откровения. Те не са нови. За нас. Просто идва времето, когато Бог да вдигне покривалото и тези откровения отново да дойдат на дневен ред. И това не е без значение и не е непланирано от Господ. Защото моето разбиране е, че последното съжаление, за което предполагам всички църкви се молят, което всички църкви очакват, за което знаем, че славата на последния дом ще бъде по-голяма от славата на първия дом, всички тези неща, които ще се случват, ще бъдат въз основата именно на това откровение. И кое е то? Така четем малко от Евреи, 5 глава. Защото всеки, който се храни с мляко, е неопитен в учението за правата. Всъщност, нека да направим нещо друго. Искам да ви прочетем от 12 стих. Така. 11 ще започна. Значи, да, от 10. Наречен от Бога първосвещеник според Мелхиседековия чин. Тук става въпрос за Исус Христос. Който е наречен свещеник според Мелхиседековия чин. И относно този чин, върху това казва, имаме да кажем много неща. Значи, Мелхиседековия чин, това е онова, което след малко ще кажем, само че казано по друг начин, погледнато от друг ъгъл. И казва, върху тази тема, относно тази тема, имаме да кажем много неща. И за да се разбере тази тема, трябва да се говори много. Как мислите ли, говоренето излишно ли или не? Многото говорене, казва, многото говорене. Грехът е неизбежен. Грехът е неизбежен. Но, вижте, зависи какво говориш. Зависи какво говориш. И ако говориш своите си думи, няма начин да не сбъркаш някъде. Но ако се говорят Божите думи, няма да сбъркаш. Сега, разбира се, всички ние имаме някакъв капацитет да възприемаме. Да слушаме и да разбираме и да внимаваме. И учените са доказали. Освен това, пак учените са доказали, че човек, за да обърне внимание на дадена истина или на даден факт, има нужда да го чуе поне 6 пъти. За да му обърне необходимото внимание. А ще ви кажа, само когато обърнеш внимание на даден факт, ти може да го разбереш. Сигурно ви е направо впечатление във вашия живот. Точно по тази причина Христос каза на току-що повярвалите в Него юдеи, а те повярваха в резултат на възкресението на Лазар. Христос планира. Христос го планира, не го планира Отец. Възкресението на Лазар Христос го планира. Защото как се молиш? Отче, благодаря ти, че ти винаги ме слушаш. И от този му разговор с Отец ние разбираме, че молитвата на Христос не беше Отче, изцели го. Отче, нека да умре. И Христос за това се забави 4 дена. Защото той знаеше, че това трябва да се случи, защото знаеше какво иска да направи. Трябва да я кажа, че когато той го направи и когато той възкреси Лазар, повярваха много повече юдеи, отколкото преди това, преди неговите проповеди. Толкова повярваха, защото фарисеите и началниците на евреите се оплашиха и казаха, целият народ тръгна сред него. Какво правим ние? И тогава поискаха да убият не само Христос, те и преди искаха да го убият, но поискаха да убият и Лазар. Бяха поръчани и двамата. Просто търсиха отделен случай.
При това Лазар им беше трън в очите, но после им стана трън в очите. И така, повярва едно такова голямо множество и Христос на тях им каза следното, перефразирам. Ако пребъдете в моето учение, моите думи, и моите думи пребъдат във вас, тогава наистина сте мои ученици. И в резултат на това казва, ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. И как сте го чули този стих? И ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Нали? Обикновено така се цитира. Но се оказа, че има условие. За да те освободи истината, за да я познаеш, трябва да пребъднеш в учение на Христос, който е истината. Да пребъдваш на гръцки на мирис. Да останеш. Но ти за да останеш някъде, първо трябва да се намериш там. Трябва да си там. И след това да стоиш там, да продължаваш да стоиш там. Което означава, че ти трябва да започнеш да занимаваш, аз разбира се, да само видим. Трябва да започнеш да занимаваш умът си с учението на Христос. И колкото по-често го правиш, толкова по-успешен ученик ще бъдеш. И толкова по-успешно истината може да те освободи. Малко по-надолу каза, и ако синът ви освободи, наистина ще бъдете свободни. Преди правихме освобождение, човек на човек. Обаче, когато истината те освободи, тогава наистина са свободни. Което означава, че другото освобождение не е толкова гарантирано и е сигурно, отколкото когато истината те освободи. Не е много, нали? Молиш се за някой, изгонваш демоните, обаче след една седмица същото състояние става. И ти почваш да се питаш, какво става тук? Аз ли го направя? Той ли направи нещо? Той ли направил нещо? То се случва. Точно по тази причина, когато изцели този в Витезда, какво му каза? Иди, не се грешавай повече, за да не се случи нещо по-лошо. Така става, ако някой ти изгони демоните. Не винаги, но ако ти не спазиш условието, после да се пазиш от грях, ще се случи нещо по-лошо. Обаче, ако ти познаеш истината и истината те направи свободен, тогава този демон, другите не могат да се върнат. Защо няма да могат да се върнат? Защото истината, която ти си познала е вътре в тебе и тя ще им се противи. Когато дойдат и погледнат, ще видят вътре пометено, почистено, ама не празно. Вътре ще имат истината. И тя истина ще се противи. Казвам ви, когато човек познае истината, въобще не е необходимо някой да му полага ръката. Въобще няма нужда друг да се моли за него. Самото познание, самото знание за истината, разбиране, моментално избутва всяка лъжа. Съответно за лъжата, чисто и така нататък. Значи, обяснявам всички тези неща, защото четохме в Евреи, че по този въпрос, върху тези неща, които се отнасят относно зрелите, трябва да се говори много. Между другото, аз съм готов да говоря много, не сега, ако има и друга възможност. Защото с един път ми казвам, мога да дойде и да фърля една бомба и да остана да се оправя. Обаче много работи ще останат неизяснени. Аз имам нужда от повече говорене. Добре, нека да отидем към същността на нещата. Видимо, че повече. И така четеме, защото Евреи 5 глава 13 стих. Защото всеки, който се храни с мляко, е неопитен в учението за правдата, понеже е младенец. Сега, тук е скрит ключът. Тук е онова, което може да ни въведе в зрелостта. И което, ако този, който се храни с мляко, е неопитен в учението за правдата, оказа се, че този, който е опитен в учението за правдата, няма да се храни с мляко. Той не е младенец. Или, моят извод, моето заключение е, че който познава учението за правдата
и е опитен в приложението му в живота, той вече е зрял. Той вече е навлязал в пълнолетното мъжество. Сега ще ви попитам, без да ми отговаряте, защото мисля, че знам отговор. Чували ли сте за така нареченото учение за правда? И ако някой ви попита, какво е това учение за правда? Как бихте му отговорили? Ще кажеш, ти не знаеш отговора, защото аз минах от там. Аз не знаех отговора. А какъв ще е той? И първо нека да разберем какво означава това правдата. Защото може би ви е правило впечатление, докато четете посланията на Павел, че той много често споменава правдата, Божията правда. Това е понятие, което той използва. Подобно понятие използва и апостол Йоан. Само че той не използва думичката правда, а използва думичката истина и истината. Което говори за едно и също състояние, за една и съща информация. И така, става въпрос за правдата и за учението за правдата. Защото от правдата далеч не се разбира това, което е правилно. Да, и това означава. Буквалното значение на думичката правда, когато го вземеш от гръцки, тя означава три неща. Първо, правда. Второ, оправдание. И трето, праведност. Тази дума се използва за тези три състояния. Правда, оправдание и праведност. Павел говори в Филипяни, че без да имам за своя правда онази, която е от закона, а правдата, която е чрез вяра в Господа Исуса Христа. Павел е, който въвежда това понятие в своят религиозен речник и самото време и откровенията, които дава Господ, изисква за нас хората, да ни е по-разбрано, да се въведат някакви понятия. По-настоящем също се въвеждат понятия, които някой ще каже, къде го пише в Библията. Но това, че не го пише в Библията, не означава, че това не означава нещо правилно. Така че, Павел е въвел това понятие. Но откъде ли го е взел? Сега ще видим откъде го е взел. Така че четем Исаия 51 глава 5 стих. Правдата ми наближава. Това са думи на Бог. Изговорени чрез Исаия. Бог се обръща чрез него към еврейския народ. Правдата ми наближава. Спасението ми се яви. Няма да четеме по-нататък. Но от тук разбираме, че правдата означава спасението на Бог. И спасението на Бог означава правдата на Бог. После подобен стих четеме в Исаия 56 глава 1 стих. Така казва Господ: пазете правосъдие и вършете правда, защото скоро ще дойде спасението от мене и правдата ми скоро ще се открие. Така, има места, където Павел директно заявява и говори за Божията правда. Когато говори за своите по плът роднини, казва, че те, които не знаеха Божията правда, а поставиха своята си правда, по този начин не се покориха на Бога. Те бяха ревностни за Бога, бяха ревностни да угаждат на Бога, искаха да вършат правилните неща, но по причина, че не знаеха кои са правилните неща, а си мислеха, че ги знаят, и това беше тяхната правда, онова, което си мислеха, че е правилно, те го вършиха с идеята да угаждат на Бога. Обаче се оказа, че с това, което правиха, което за тях беше правилно, и очакваха съответно похвала и добра реакция от страна на Бога, те не можаха да угодят на Бога с това. Защо? Нищо това не беше според Божията правда. И се оказа, че когато аз и ти не знаем коя е Божията правда или кой е Божият начин, аз ще го представяме по някакъв начин, който не е според Божият начин, и когато ние действаме по този начин, няма да може да угодим така на Бога. А целта е да угодиме на Бога, нали? Аз знам, че всички, които са тук, те са се отделили от времето, оставили семействата си,
и са поставили това, което се случва тук на първо място, защото обичат Бог и искат да угаждат на Бог. Но когато ние не знаем как да му угодиме, но се опитваме или го правим, много често се проваляме. Но затова и се събираме, да се учиме, да знаем как да угодиме на Бога и нашите действия да бъдат ефикасни. Така, успешни. Значи, от това, което четахме, разбрахме, че под Божията правда или под правда се разбира спасението, което Бог върши. Но това ли е то? Това го знам аз. За спасението знам достатъчно. Сега вижте, нашето спасение, което Бог го извърши, чухте хубаво, Бог го извърши, нашето спасение Бог го извърши, има, аз ще избра 3 основни етапа. Макар че може по-подробно да си говорим, нямаме време сега да говорим по-подробно за тези неща, но това, което ще спомена, мисля, че ще бъде достатъчно да придобиете някаква представа. Значи, нашето спасение не е само в една посока, така да се изразя. Но нашето спасение започна с това, че Бог ни изкупи. Или Бог ни откупи. Сега, той за да ни откупи, значи преди той сме били собственост на някой друг. Не сме били негова собственост. На кого бяхме собственост? Кой ни продаде или предаде? Кой ни предаде? Значи, когато Адам взе решение да бъде самостоятелен и да живее живот на благочестие без Божията благодат, той го направи, когато взе решение да живее според благодатта, която ще му даде дървото за познаване на доброто и на злото. На това разчиташе той. И когато се отдели от Бог, с това си решение и действие, той се отдели от Бог. Какво значи да се отдели? Спря да разчита на Божията благодат и започна да разчита на своите си способности и на това, кой ще да му даде дървото за познаване на доброто и злото. Само че от този момент нататък той се отдели от Бога и оттам нататък започна така нареченият суетен живот. Или живот напразен. Защо е напразен? Защото всеки един живот, който е отделен от Бога, е смърт. Това е смърт. Не да преживееш физическата смърт. Да си отделен от Бога е смърт. И така, не само Адам се отдели, обаче и всички, които произвеждаше после, се раждаха отделени от Бога. Ние сме се родили отделени от Бога. И всъщност, Адам и Ева са ни продали от смърт. Има стихове в Римляни, които буквално го заявяват. Ние бяхме продадени. Без да ни пита някой. Ние сме родени в грях, без да ни пита някой, без да вземе нашето съгласие. Затова и в Римляни се казва, че както чрез един човек влезе смъртта в света, така и чрез един човек и чрез едно дело дойде правдата от Бога. И под думичката, както разбирате, както без да ни питат, ни направиха грешни или отделени от Бога, така и Бог без да пита нас, той ни направи праведни. Ние сме праведни. Друг е въпросът дали го осъзнаваме. Което всъщност е решаващ фактор за нас. Но ние сме праведни не защото сме вършили правилните неща, а защото Бог е бил добър към нас, Бог е показал любов към нас и изпрати своя син да умре за нас, вместо нас. И така да изработим нашето, така наречено спасение. Нашето спасение започна с откупуването. Как бяхме откупени? Първо Петро, 1 глава, 18-19 стих. Като знаете, че не с тленни неща, сребро или злато, сте изкупени или откупени от суетния живот, предаден вам от бащители, но с скъпоценната кръв на Христа, като на агнец, без недостатък и предчист. Вижте, като цяло, темата за изкуплението трябва да се разглежда по-подробно. И колкото е по-подробно, по-ясно ще ни става. Но мисля, че и това на първо време е достатъчно.
Ние сме откупени от този суетен живот, не с сребро и злато, Господ плати с кръвта си. И нашето откупуване вече е факт. Вече ние не принадлежиме на смъртта, ние принадлежиме на Господ. И ще ви кажа, принадлежат на Господ не само тези, които са повярвали в Христос. Откупени и оправдани са от изкупени и са не само тези, които са повярвали в Христос. Откупени са всички. Така ли сте мислили? А защо мисля така ли? Защото, вижте, Христос не умря само за вярващи. Христос умря за всички. Павел го говори това в Ефесяни, като казва, че Божията любов ме изпълва и ме принуждава, когато разсъждавам така. Как разсъждава той? Ако един е умрял за всички, тук той го казва в прав текст. Един е умрял за всички. То казва, значи всички са умрели. Но там нататък вече почва разделение. За да не живеят, казва, вече живите за себе си, а за този, който за тях умря и възкръсна. Значи в един момент всички бяха мъртви, но в един момент се появиха живи. Това се появиха те и кои са те? Тези, които се появиха и са живи, не са всички. Всички умряха, но не всички възкръснаха. Разбирате ли? Ако Бог изработи нашето спасение и нашето оправдание без да ни пита, защото Той е подарък, Той е благодат, без да ни пита, то нашето възкръсване, за да живеем за Него, вече става с нашето решение. Ако за нашето спасение не се искаше нашето решение, то за нашето възкресение и да живеем за Бога се иска нашето решение. Там вече без нашето решение не става. Затова и Павел казва, че ако един е умрял за всички, значи всички са умрели. За да живеят вече живите не за себе си, но за този, който за тях умря и възкръсна. Така че живи са само тези, които са повярвали в Христос, може да не го разбират напълно, повярвали са, приели са Неговата жертва и оттам нататък са взели водно кръщение. Защото именно във водното кръщение ние изразяваме нашата свободна воля и нашето решение. Решение в какво и за какво? Да се съединим с Христос. И ние се съединяваме с Христос в два акта. Първо в Неговата смърт, и това има огромно значение за нас, защото съединявайки се с Него в Неговата смърт, ние чрез това умираме за закона. След като сме умрели за закона, законът вече няма власт над нас. Умираме и за грехът. Сега вижте, ние вече го направихме това, нали? Да. Който има водно кръщение, ти вече си мъртъв към греха. Което означава, че грехът вече няма власт да се принуждава. Това не означава, че няма да бъдеш изкушаван. Но няма власт да те принуждава. Което означава, че имаш достатъчно свобода да приложиш своето решение. Кого искаш да следваш? Греха, който ти изкушава ли? Или святия дух, който ти казва да постъпиш? Не. Защото, вижте, този, който не е умрял с Христос, той юридически има спасението и оправданието, но той няма силата да не се покори на греха. Защото грехът все още има власт над него. Но този, който е умрял с Христос, той вече е... Да кажем думичка. Приключил съм. Това не означава, че не се решава. Може би след малко, ако е достатъчно търпение и сили, може да стигнем и до там. Значи, във водното кръщение ние веднъж умряхме с Христос и се освободихме от греха. И след това, във второто действие, когато ни извадят от водата, с това ние декларираме: възкръсвам заедно с Христос, но с цел, за да не живее вече за себе си,
но да живее за този, който за мен е обрян и Амин. да живееш на него. Павел го каза, вече не аз живея, но Христос живее в мен. И целта е Той да се проявява чрез нас. Той да върши делата си чрез нас. Сега казахме, че това е първата степен, изкуплението. Втората степен е оправданието. Оправданието. В нашия живот има много сили, които се опитват непрекъснато да ни внушават вина. И хора, и тъмни сили. И по най-малкият повод искат да ни накарат да се чувстваме виновни. Сега, да се чувстваш виновен, това не ти помага с нищо. И когато Бог изобличава някой, той не го кара да се чувства виновен. Божието изобличение те просвещава с истината и казват, ей, как можа да го направи това? Но когато някой те обвинява с идеята да те изобличи и ти да се вразумиш, тогава ти си смачкан от тежестта на вината. Така се чувстваш. Но това не е Бог. Когато Бог изобличава, Той не обвинява. Той просто ти дава да видиш истина. И тъй, значи нашето оправдание стана по същият начин, както и нашето изкупление. Без да ни пита Господ. На някъде ще го прочетем в Римляни 5 глава. И тъй, както чрез едно прегрешение дойде осъждането на всичките човеци, така и чрез едно праведно дело дойде на всичките човеци оправданието, което се доказва. Значи, как дойде оправданието на човеците? Чрез едно праведно дело. Но това дело наше ли беше? Не беше наше, разбира се. Христос го направи. Така че за нашето оправдание не беше необходимо нашето действие. Спрямо оправданието трябва да имаме действие, или по-точно трябва да имаме мнение, трябва да имаме отношение и по този начин да гледаме на себе си. Защото може да стане така, че юридически да сме оправдани от Бога, но практически да се чувстваме виновни. Трябва да ви кажа, че голямата част от християните живеят точно такъв живот. Грешат и се каят, грешат и се каят, грешат и се каят. И това е един кръг. И ти не можеш да излезеш от него, не можеш да си позволиш да погледнеш на себе си спокойно, не можеш да си позволиш да погледнеш на себе си, както Бог гледа на тебе, но гледаш на себе си непрекъснато като на един грешник. Но това не е начинът, по който Бог не вижда. И Той не за това умря. Той не умря, за да гледаме на себе си като грешници. Малко влизаме и в тази тема. Защото третата и за мен най-важната част, това е, че след като бяхме изкупени, след като бяхме оправдани, ние вече сме обявени за безгрешни. Амин. Може би за някой ще му дойде в повече. Как така безгрешен? Като аз ежедневно вършим грях. Вижте, не е важно как ти гледаш на себе си или как другите ще гледат. Важно е как Бог гледа. Амин. Защото нашата безгрешност не е поради нашите дела. Нашата безгрешност е поради това, което Христос извърши за нас. И Бог така гледа на нас. Сега ще ви прочита относно тази безгрешност и как Бог гледа на нас и на грехът. И аз в последно време много така бях предизвикан да изследвам точно тази част. Сега ще разберете. Така, четеме Първо Коринтяни. Успявате ли да си не ви ли идва тежко? Първо Коринтяни, 1 глава, 30 стих. А от Него сте вие в Христа Исуса, който стана за нас мъдрост от Бога и правда, и освещение, и изкупление. Всъщност, думичката освещение, тя кореспондира с това, което ви казах, като безгрешен.
Безгрешен означава свят или осветен. Означава още едно нещо. Да си отделен за Бога, но означава и да си отделен от грях. И нашето отделяне от грехът не стана благодарение на това, че ние сме спряли да вършим грях. А нашето освещение стана благодарение на това, че Христос е безгрешен и когато ние се кръстихме в Него, ние влязохме в тази безгрешност или в това освещение. Добре да ми като се грешавам, не се ли омърсявам отново, ми гледали на мене като скверен, като мръсен. Знаете ли какво казва апостол Павел? Мисля, че е някъде 11 глава на Римляни, първия стих. Отхвърлил ли е Бог людите си? Отхвърлил ли е Бог людите си? Така пише там. Но, поради каква причина някой може да отхвърли някой или Бог да отхвърли някой? Освен ако е грях, нали? И тъй, когато ние се грешаваме, отхвърлил ли е Бог людите си? Значи той може да отхвърли някой, който не е негов човек. Но този, който е негов човек, поради греха му, Бог не го отхвърли. Защо не го отхвърли? Защото, ще продължа сега, не е отхвърлил людите, които е предузнал. Амин. Значи, не знам дали го разбирате така, както аз го разбирам. Но, значи, има повод за отхвърляне. Бог вижда нашия грях. Той знае нашия грях. Освен това, той го знае още преди да ни е създал. Нали? И платил цената. Кой завой, какъв грех ще извършиме. Значи, нашите грехове него не го изненадват. Нито го отблъскват от нас. Има нещо друго, което го отблъсква. Защото Писанието казва, че няма праведен нито един, който да иска да върши добро даже и който да не греши. Обратното на праведен кое е? Неправеден. Нечестив и неправеден, да. Значи и нечестивия греши, и праведният греши. И тогава това е разликата между нас. Защо един е нечестив, а другият е праведен? Със сигурност обаче не е поради това, че трябва да греши. И греши или не греши. Значи праведният не е праведен, защото не греши, а поради отношението си към греха. Защото казва, праведният и 7 пъти да падне, 7 пъти ще изправи. Докато нечестивия пада, още първи път да падне или като извърши грях, на него там му харесва, там си остава. Няма да излиза от там. Защото на него му харесва там. Значи излиза, че нечестив е този, на който му харесва греха. А праведен е този, на който не му харесва греха. А не е защото праведният не греши. Напротив, даже бих казал, че едно от най-добрите средства за нашето обучение, това са нашите грешки. Нашите грешки също може да ги наречем грях. Защото определението за грях в Библията е всяка неправда. Всяка неправда е грях. Така че моята грешка също е неправда и тя е грях. И така е. Значи искам да ви покажа как Бог, какво прави Бог с нашия грях. Така. Четеме Евреи 9 глава, 24 стих. Долу. Защото Христос, като влезе не в ръкотворено светилище, образ на истинското, но в самите небеса, да се яви вече пред Божието лице за нас и не за да принася себе си много пъти, както първосвещеникът влиза в светилището всяка година с чужда кръв, иначе той трябваше да е страдал много пъти от създанието на света. А на дело, в края на вековете, се яви веднъж да отмахне грехът, не греховете, а грехът, като принесе себе си в жертва. Това, което искам тук да видите е, че Христос с едно действие се справи с грехът. И ако той не беше се справил, не беше успял да се справи от първия път, щеше да има втори път. Знам да ли разберете това, което искам. Да, обаче
Макар и той да се справи с греха, ние продължаваме да се опитваме да се справим с греха. Що? Защото се чувстваме грешни. Кой ни казва да се чувстваме грешни? Нашите греши. Да, обаче, Писанието иска да ни накара да мислим по друг начин. Има за цел да ни покаже, че макар и да грешим, трябва да гледаме на себе си по друг начин. По начин, по който Бог гледа на нас. Това е правилният начин. Ако трябваше още друго да направи Христос за нашите грехове, той щеше да го направи. Но тук се казва, че той веднъж влезе в неръкотворено светилище и се справи за греха. Четеме още подобни стихове, не много. И така, Евреи 9 глава 28 стих. Така и Христос, като беше принесен веднъж, за да понесе греховете на мнозина, ще се яви втори път, без да има работа с грях, за спасението на уния, които го очакват. Амин. Сега вижте, Христос повече с грях няма работа. Но ще ви кажа нещо. Когато ние грешим и се каем, грешим и се каем, ние отново го караме да се занимава с нашите грехове. Добре, кой искаш да каже, че не трябва да се покаяваме? Значи, ако е според правилното значение на думичката покаяне, трябва да се покаяваме. Но не е непрекъснато да му казвам Боже прости ми, Боже прости ми, Боже прости ми, като имате предвид, че той вече нашите грехове и сегашни и бъдещи ги е покрил. Неговата жертва на кръста стана 2000 години преди да съм се родил. И в Римляни се казва, че Бог показва своята към нас любов в това, че още когато бяхме грешни, Христос умря за нас. Амин. Значи, ако Христос е умрял за нас още когато бяхме грешни, има ли нужда пак да го разпъваме, когато вече сме оправдани от Него? Знам, че има объркване още в нас. Добре, как тогава да гледаме и на Него и на себе си, като ние още правиме грех? Гледай на себе си като такъв, че правилно, ти си правилен. Ти можеш да вършиш грех, но те не ти харесва. И Бог знае това. И Бог е видял предварително, защото се казва, че Бог не е отхвърлил людите, които е предузнал. Ти се грешаваш, но Бог не ти е отхвърлил. Ти се грешаваш, но ти не си губиш спасението. Защото именно страхът, че сега като се греша и ако умра, ще отида в ада, именно този страх те кара отново и отново да се покаява, защото няма да стигне до рая. Но това, което искам да ви покажа тук е, че Христос с греха ни приключи. Той няма да си промени мнението за нас и отношението към нас поради това, което ще извършим днеска. Някои казват, ма ти така като учиш и като проповядаш, даваш на хората свобода да грешат. Аз не мисля, че това е свобода да грешиш. Защото няма такъв, който да вкуси такава любов и после да каже да злоупотребява с нея или да използва за огаждане на плътта си. Точно за това и Павел именно към галатяните се обърна и каза, стойте твърдо в свободата, за която Христос ни освободи. Тази свобода ви проповядва. Ние вече сме свободни от тази вина. И Бог знае как да ни направи да стоим пред Него. Защото, как казва в Римляни 14 глава, кой си ти, че съдиш чуж слуга? Пред своя си господар той стои или пада. Всички ние сме слуги на Господи. След като го наричаме Господи, значи ние сме Неговите слуги, той е нашия господар. И когато ние се грешаваме, нашата отговорност е пред Него. И той е, който има грижата да ни коригира, да ни възпитава. И се казва, че пред Него ние падаме, а не пред брат си. Аз нямам нужда да се отчитам на някой или той да ми държи сметка, ти ще направи това. Това не означава, че не трябва да сме състрадателни един към друг и да търсим доброто на брата си. Това означава, че не е моя и твоя отговорност да отида да коригирам някой. Разбира се, в църквата има такива длъжности, които имат права да изобличават да поправят. Но не всеки може, всеки и трябва всеки. Да, значи казва, пред своя си господар той стои или пада, но ще стои. Да. Що ще стои, бе? Що си толкова сигурен, че стои?
Защото Господарят му каза е силен да стои. Да го направи да стои. Господарят му е силен да го направи да стои. Амин. Значи не е поради моите способности, а поради него аз ще стоя. Защото вижте, в Исаия 55 глава, тук да го намерим. 55 глава в Исаия, там е дадена дефиницията за покаяние. И аз много благодаря на Господ за това, че Той дава дефиниции за нещата, които са важни за нашия християнски живот. Казахме 55 глава на Исаия. Пак е 7 стих. Много е важно тази цифра. Нека казва, остави нечестивият пътя си и неправедният помислите си. Това е покаяние. Да остави нечестивият пътя си и неправедният помислите си. Това е покаяние. И другата част на покаянието е и да се обърне към нашия Господ и Той ще се смили за Него. И към нашия Бог, защото Той, значи превода на 1940 година е Той ще прощава щедро, но в оригиналния текст е Той ще показва милост щедро. Защо искам да променя превода? Защо трябва така да погледнем? Защото Христос вече ни е простил. Ако Той умря преди да сме се родили, значи е умрял за нас преди да сме и се грешили. Ще се промени ли към нас, когато се грешава? Не. Което означава, че за моите грехове, сегашни, минали и бъдещи, има покритие. Моите грехове пред Бог няма да ме осъдят, освен ако аз се откажа от моето спасение. Доброволно. Та значи, покаянието е да оставиш делата, нечестивите и помислите и да се обърнеш към Бога. На Него да се опитваш да огаждаш, да вършиш това, което на Него му е угодно. И така, мисля, че сме към края. На руски ще да кажа молодци. Издържах като край. Слава да бъде на Господа. Четеме Евреи 9 глава 28 стих. Така и Христос, като беше принесен веднъж, за да понесе греховете на мнозина, ще се яви втори път, без да има работа с грях. Хайде и ние с този грях да спрем да му позволяваме да не вкарва в вина. Амин. А да стоиме в праведността на Господа. Амин. Ще ви покажа после защо е важно и как трябва това да го отнасяме към себе си. Без да има работа с грях, за спасението на ония, които го очакват. Тези, които го очакват, не искат да следват грях. Евреи 10.10. С тази воля, става въпрос за Божията воля, който изпрати Христос за нашето оправдание и спасение, с тази воля, с Божията воля, ние сме осветени, което означава отделени от греха. Ние сме осветени чрез Божията воля. Разбирате ли? Не чрез нашата добра воля. И Божията воля беше да изпрати Христос да направи това, което ние не можем и не можахме да направим. Ние сме осветени чрез принасенето на Исус Христовото тяло веднъж за винаги. Амин. Значи тук има една препратка. Исус Христовото тяло. Принасенето на Исус Христовото тяло веднъж и за винаги. А ако реши Господ, от тук нататък може да тръгваме, защо пък точно тялото му? Плътски неща. Те ли са важни за нас? Изко са важни? Защото именно чрез тялото е нашето оправдание. И има ереси, които казват, че Христос не е живял чрез тяло. Но това е лъжа. И когато някой повярва в тази лъжа, той ощетява, отнема от себе си пълнотата на спасението си. Защото Христос, когато влизаше в света, казва жертва и принос не си поискал. А какво? Приготвил си ми тяло. Не дух. Приготвил си ми тяло. Това е голяма тайна. Така че, Евреи 10.14, защото с един принос Той е усъвършенствал за винаги ония, които се посвещават. Малко трябва да помислиме. Казва се, че Христос
и усъвършенствал с един принос и то за винаги. Всички ли? Не. Там има ли? Имало. Само тези, които се освещават. Малко математика. Едно гласуване, освещението от какво е сбор? Трябва да има такива, които се освещават. Значи не всички са усъвършенствани с този един принос, а само тези, които се освещават. Значи вижте какво четем сега. Искам да ви покажа друг стих, сега само ще го цитирам. Значи оказва се, че Христос е чрез когото се освещаваме, но и ние сме, които се освещаваме. Волята му е ние да сме осветени, но без нашето участие няма да има освещение. На друго място се казва: търсете мир с всички и онова освещение, без което никой няма да види Господа. Тук се казва онова, а не казва само освещение, което означава, че може да има и други видове освещения. Но е препоръчено точно конкретно освещение. И кое е това конкретно освещение? В Христос. Защото има и друго освещение. С моето желание, с моя стремеж, с въздържането ми от грях, аз имам за цел да бъда свят. Но вижте, практиката показва, че никой не успя да изпълни закона. Колкото и да сме се опитвали, никой не можа да изпълни закона. Има само един единствен начин. Когато правилно мислиш. Когато правилно мислиш, с това задействаш Господ на твоя страна да ти даде благодат, така, защото не се решаваш. Амен. Иначе ще се изпълни словото от 7 глава на Римляни, където Павел казва: окаян аз човек, кой ще ме избави от тялото на тази смърт. В такова състояние попада всеки един, който се опитва със своите си сили да се оправдае пред Бога. Той рано или късно ще разбере, че окаян аз човек, желание за доброто имам, сила да върша няма. И силата идва единствено и само от Господа. Но за да види сила от Него, трябва да ги виждаш нещата по правилния начин и трябва да я търсиш от правилният източник. И когато имаш правилното мислене, само от последно да се надяваме, че ще бъде пак и следващото, само 43 глава. Значи, всъщност, нали знаете, че Исаия 53 това е Евангелието на Исаия. Това е първият евангелист. Сега ще четем 11 стих, ще видим, става въпрос за Христос вече, когато завърши делото си. Ще видим плодовете от труда на душата си и ще се насити. Праведният ми служител, обърнете внимание на това, което сега четем. Праведният ми служител ще оправдае мнозина чрез знанието им за него. Коя беше причината той да оправдае мнозина? Знанието им за него. Когато ние имаме правилното знание и когато вярваме, само го знаем, когато го вярваме, защото има разлика между това да знаеш нещо и да го вярваш. Когато чуем един факт, ние или го вярваме, или сме съгласни с него, или не сме съгласни. Но нашето съгласие не означава, че го вярваме. Може да разбереш дали го вярваш, когато попаднеш в ситуация, където си предизвикан да проявиш това, в което вярваш. Така че той ще оправдае мнозина, обаче по един единствен начин, по единствена причина. Чрез знанието им за него. Павел казва, че знанието възбудява, но любовта назидава. Но ще ви кажа, че вярата и любовта започват чрез знание. Амин. Разбира се, не трябва да спираме там. Знанието трябва да бъде само началото. Ние трябва да стигнем до познание и до осъзнаване. Амин. Така че търсете мир с всички и онова освещение, без което никой няма да види Господа. Амин. Амин. Алелуя.
ви похваля. Успяхте. Защото бяхте добра почва. Това, което излъчвахте, беше насърчение за мене. Това, което излъчвахте,